Мафия! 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 Кръци! Ако не викаме всички и говорите с нас, може ли да отговорите на всички хора, които са... На всички няма да може, но няколко въпроса. Да не се качаме горе. Никой няма да се качва горе. Така, как дойдохте на власт? Как дойдохте на власт? Ме се интересува, предполагам, че повече хора ги интересува, защо се назначават министри и замминистри, за които вие нямате никакво понятие. Кои си, откъде идват? На които дори не им знаете CV-то. Момент, не сте много добро понятие. Момент. Защо се назначават хора, които вие не знаете за какво става въпрос, откъде идват и кои са те? И хора с семейни обвръзки помежду си. Имаме ли някакво достоинство? Трябва ли да следваме руснаците, които ни дават пример? Трябва ли да следваме гърци? Трябва ли да следваме французи? Трябва ли да бъдем нация, която да се интегрира в Европа? Или трябва да бъдем суполи? Или трябва да се назначават перски, разни бандити и разни хора били в затвора? Извинявайте, момент. Ако може, кажете те. Поех управлението в период на остра политическа конфронтация. Кой я създаде тази? Чакайте, моля ви. Това е исторически въпрос. Не е исторически. Момент, не се Мога да отговаря, но не мога да ви надвикам на посилите. Сега, когато поех управлението, имах приоритети, обявени в парламента. На втория ден започнаха протести. Срещу какво? Защо Пеевски е с достъп до строго секретно преди да бъде гласуван? Защото един месец се разиграва картата Цветанов като маймуни, т.е. смятате, че българският народ не е достатъчно интелигентен да види, че това е прак в очите, да се завърти месец-два, докато се договорят, не вие, но вие дори не знаете кой ви слагат, докато се завъртат нещата. Но българският народ вече еволюира. Тези всички хора са компютърни специалисти, тези хора са инженери, те са интелигентни хора. В Париж протестират, в Берлин, във всички градове. Тоест българският народ вече еволюира. Не е този народ, който смятаха турците, че ние сме. Нека кажа да кажа така. Да, извинявам се. За втория ден започнаха протести. Да, направихме няколко грешки кадрови, които веднага отстранихме. Можете ли да кажете кои са грешки? Момент. Не е така. Грешка оставка не е. Защо? Защото човешко е... Момент. Да не викаме. Човешко е да се бърка. Един път, два пъти, три пъти. Да се бърка всеки ден. И да не се поема отговорност. Оставка! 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 Трябва да знаем. Оставка! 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 Мафия! Мафия! Оставка! Но трябва да държим. Отговорност. Се поеме отговорност. Отговорност трябва да се поеме. Отговорност някой трябва да поеме. Само грешки правят и никой не поема отговорност. Не да размиваме. Чакай, чакай, грешка не е всички говори. Следващия, да кажа нещо. Смятам, че никой не е застрахован от грешки. Аз съм работил дълго време в централната администрация на различни позиции и за съжаление го казвам, всички правителства са правили... Оставка! Оставка!